Уважаеми зрители, днес в студиото гост е един футболист, чиято кариера започва в столичния Славия. Днес той отново се завръща с екипа на Белите, но преди това за 6 години неговата кариера се развива в три различни държави, една от които е Италия и неговият трансфер в Ювентус. Сигурно вече се досещате за кой става въпрос. След което той преминава в Швейцария и постепенно в Румъния, а днес отново се завръща в България, този път с неговият клуб, където направи своите първи стъпки в професионалния футбол. Това е Марио Кирев. Добър вечер. Добър вечер, здравейте. Благодаря ти, че прие нашата покана да гостуваш тук. И въпросът, който вълнува всички, вече подписали договор с Славия и ще те гледаме ли на Овча купел? Да, договорът стана факт на 3 януари. Подписах и надявам се да ме гледате. Ще се боря да съм титуляр и да играя. За колко време е договорът ти с Белите? За 3 години с опция плюс 2. Какво е различието от преди и сега? Ти беше доста дълго време, така те гледахме на стадион на Славия, гледаше мачовете на Белите, взе и участие в една от контролите през декември месец. Как така ти се струва 6 години разлика? Първо проходи в Славия, след това отново се връщаш в своя роден клуб? Струва ми се, че тези 6 години натрупах много опит, както като футболист, така и като човек. Да живееш сам в чужбина не е много лесно. И връщам се вече с, може би, голям опит, с повече респект от другите футболисти, като, нали, бил в Ювентус и така нататък. И ще видим как ще тръгнат нещата. Занапред в първенството почваме подготовка в понеделник и така. Името ти нашумя най-много заради трансфера в Ювентус. Но преди да преминем тази тема, малко да поговорим повече за Славия и за изграждането на твоята кариера. Как стигна до Славия? Всички знаем за матча, в който Ювентус те откри и след това пожелая да е привлечено. Малко повече за твоето начало и след това ще видим какво си научил в другите отбори. Моето начало, ако започнем, примерно, от детството ми, почнал съм в моя роден град Цапарева баня. След това оттам ме взеха, така да кажа, Локомотив 101 имаше един клуб в Надежда. Там стоях 3 години и след това отидох на първи в Славия, които издържах с да и ме взеха Славия в юношеския отбор на 8-9. Винаги ли си искал да бъдеш вратар или? Да, смисъл. На първата тренировка, която се появих в професионално смисъл като отбор, бях нападател и вкарах дори гол, обаче след това, нали, си ме влечеше да стоя на вратата в училище с класа ми, винаги бях на вратата и така. Кой е твоя идол? Кой те вдъхнови да застанеш под рамката на вратата? Не само заради физическите ти показатели, високия ръст. Имаше един Себастиан Фрей, беше вратар на Интер. Може би 2006 и 2007 година, не съм много сигурен. И тогава дори Цапарева баня, те играят с екипите на Интер. Като нещо като сателит, нещо от този сорт. И аз бях в Италия за една ваканция и там купих фанелката на Фрей. И играх с нея мачовете и по този начин ми излезе и прякор Фрей, ми казват. И той ми е като идол, обаче вече сега с израстването и виждам колко добри вратари има, нямам идол. Много ми харесват, обаче само единствен нямам. Добре, значи ето от малък си бил свързан с Италия и така си, как да го кажем, едно суеверие. По-късно и кариерата ти продължава там. Да, нещо като сбъдната мечта се получи. Имаше възможност да си до най-големия вратар, може би, обявени за един от най-добрите вратари в света, вратар на 21 век. Сега ще ти покажем една снимка, за да преминем и към следващата тема, за която ще говорим. Тази снимка, може да я видиш, е и в треньорската стая на Славия. С Джиджи Буфон, да, така да го кажем, пряко не е цялото име. Да. Какво научи от него? Кога я направи тази снимка? Какъв е момента на заснемане? Кой я направи? Снимката е след една тренировка, в която аз бях в фитнеса, работех нещо. Те тръгваха на лагер, нещо, не знам какво беше. И просто реших да си запазя като момент от живота ми, че съм бил с този човек. Какво научи от него?
Не знам, най-много за вратарски умения, като гледаш един такъв вратар до тебе да тренира, но не знам, може би имахме един треньор, който казваше, кради с очите си, който, един, който прави добре, да го правиш ти добре, и по този начин се учих от него много. И както като вратар, така и като човек, нали, винаги да си земен, винаги да помагаш на всичките, да уважаваш дори непознатите хора. Това научих, не знам. И винаги да имаш настроение и усмивка, да тренираш с усмивка постоянно. Трансферът ти в Ювентус се случи на 21 януари, ако не се лъжа, 2009 година. 6 години почти изминаха от тогава. Какво остана в теб от този момент и какво изискваха от теб, какво ти казваха, когато стъпи за първи път на стадиона? Въобще, какво си спомниш сега, като погледнеш назад? Ми спомням си го така, че все едно беше вчера. Ми бях доста притеснен, защото отидох на първа тренировка и тя е една база, Виново се казва, и бях пред вратата и валяше ужасен дъжд. И сигурно е нормално, на 19 години съм бил и една такова като дупка в корема усещане, притеснение. Виждаме снимки от там, малко са, но продължавай да... И отидох нали, в съблякалната, не се събличах с първи отбора, в различна съблякална, защото бях на проби. И след като влязох в тренировката, нали, първо бяхме само вратарите отделени, те почнаха с едни шеги, с закачки и някак си ми позволиха да влезна в атмосферата много лесно и приятно. Така както го разказваш с емоцията, наистина все едно е било вчера, но така в някои от интервюта, които си давал, пишел си SMS-и с Буфон. Сега поддържаш ли връзка с твои съотборници, било то от Ювентус или другите отбори, в които игра до сега? Ми пиша си най-вече смисъл за, така, за празници, сега като Нова година, Коледа. Му написах съобщение, нали, и той ми честити за новата година всичко най-добро. И с треньор на вратарите на Ювентус, който е сигурно един от най-добрите треньори, който съм тренирал до момента през кариерата ми, ако мога така да нарича. Добре, на 19 години отиваш в отбор. До тогава си бил изграден в българската школа, така да го кажа. Тогава какво изискваха от теб? Да работиш повече с крака, да се включиш при статични положения по определен начин, да командва защитата пред теб. Какви изисквания наложи като стил на работа треньора в Ювентус, вече и в другите ти отбори? Защото със сигурност, когато трупаш опит, научаваш по нещо и от тези, с които работиш. Еми, да ти кажа, от началото аз подписах договор при Клаудио Раниери. И неговият треньор на вратарите, неговият партньор, искаше много игра с крака. И работех на една стена, ляв и десен крак, много време. Не си спомням, сигурно половин година постоянно, за добряване на техника на краката. И след това се смениха много треньори и всеки един треньор иска различни неща. И този, с който си пиша, каза се Филипи, той много искаше техника на ставане, на ловене, на фърляне, на топката, на ритане. Много неща и съм работил една година само за тези неща, за да изцена, да изфърля българското, което е било в мене, за да стана като италианските вратари. Обикновено в клубове като Ювентус, дългосрочните планове, биваш преотстъпван вече там с ерата Джиджи Буфон, е много трудно да се хване титулярно място. Да, няколко пъти беше в групата, но да поговорим за престоя ти в Швейцария, след това за Румъния, там как се развиваха нещата и въобще най-важното за един футболист е да играе. Да, така е, много важно. В Швейцария първият ми престой беше в Grasshoppers, който беше 4 месеца. Но тогава се провалиха нещата, защото не можаха да ми изкарат зелена карта, не знам защо, и се върнаха обратно в Италия. След това второ преотстъпване в FC Тун, там във втора лига, обаче бях постоянно втори вратар, не играх и станахме шампиони и влезахме в първа лига. Смених менеджера си тогава. И той ми намери отбор в Румъния. Кой е менеджер? Кой е менеджер? Мариано Бизари се казва. Той е познат и тук. Нали,
намери ми отбор в Румъния, Поли Тимишоара се казва. И там първоначално не играех. Има снимки, в момента вървяха точно от... Да, първоначално не играех, но след това, нали, си завоювах място и почнах игра. И първата година, защото останах там 3 години, първата преотстъпен, първата година станахме шампиони и пак влезнахме в първа лига, обаче се банкротира клуба и не ни платиха лиценза и се развали всичко. След това пак се върна в Италия, водих подготовка с Ювентус и бях на проби в Дзволе. И там ми предаваха договор за една година и Тимишоара отново ми звънна и каза, че са направили отново нов отбор и ги държи кмета на града Тимишоара. И ми обещаваха, че ще игра всеки матч без, нали, и да греши, и да не греши, аз ще играя титуляр постоянно. И първият полусезон играх така и не получихме нито една загуба. Само победи и равни. И втори сезон малко имаше някакви проблеми, защото има едно правило да играят до 21 години двама човека и играеше един вратар на моето място и аз бех резерва. Обаче нещо не тръгна добре и не знам защо и почнахме с 2-3 загуби и пак почнахме да пускат и станахме отново шампиони за първи път и влезахме в А група. И там вече в А група една година стоях, но имах големи проблеми с треньора, скарахме се и не искаше да ме пуска и не знам. Много тежко състояние. Не тренирах с отбора, тренирах отделно. Играеше един 36 годишен вратар, Нуно Кларо се казва. И след това смени се треньора. Имах оферта от Молдова. Не ме пуснаха да тръгна да отида в Молдова и ме върнаха обратно в отбора. Смени се треньора и ме взеха пак, обаче се е втори вратар. И играеше това португалец, Нуно Кларо. И до преди 4 месеца, когато разтронах вече с Тимишоара, не ми плащаха и нямаше ми се да стои повече там. Доста така се развива кариерата ти, вълнуващо в много отбори. Сега как приемаш нещата, че се връщаш в България, за да се върна отново на това и нашата действителност в футбола, който се измени за 6 години, смяна на формата на първенството, разделянето на две шестици. Сега Славия по всяко вероятно ще бъде във втората шестица, ще си играят мачове срещу равностойни отбори. Връщането ми не знам какво да кажа. Приемаш ли го като крачка назад? Да, в смисъл, аз винаги съм позитивен и мисля положително, така че си казвам всеки една крачка назад, може би са две години напред или нещо такова. Принципно не иска да се връщам в България, обаче така стана. При футбол е така. Налага се пак Славия да бъде трамплин, да, от който да отскочиш. Да, но надявам се, да. Добре, ти следи ли нещата, всичко, което се случва в българския футбол? Сега, преди нова година, разследваха футболисти за Черно Тото. Въобще тези неща, как гледаш на тях? Не знам, аз много не обичам да гледам новини, не чета вестници, тия неща въобще не ме вълнуват. Не игра Еврофутбол и Черно Тото, така че ако играят, това си е техна работа. В Румъния как стояха нещата? Как беше там? Също има такива проблеми, чул съм и в Италия също има. Но нямам никакви сведения дали наистина така или не. Ето, Ювентус, примерно, бяха извадени от Агон. Да, и Буфон беше изваден, беше даже... Но остана, беше при цялото време с отбор. Говорили ли сте за тези неща? Не. Питам. Не сме говорили, само сме говорили за неща, които са, не знам, футболни или нещо от сорта на шеги и такива рати. Такива негативни, не. Сега как така погледна, видя се с твоите съотборници и на контролата, как ти се струва Славия? Така как смяташ, че ще се адаптираш? На контролата мога да кажа, че бяхме само аз и другия вратар от отбора, другите момчета бяха всичките на проби, така че не мога да кажа нищо. Но гледам, че има така, от когато е дошъл Иван Колев, има така дигане на нивото на
на футбола вече почват да се обиграват играчите един с друг, почват да свикват и виждам, че има голям напредък. Имаш една от снимките, които вървеше преди малко. Ти на стадион Славия, как наблюдаваш отбора? С Иван Колев си работи и в младежкия национален отбор. Разбира се, той не е треньор на вратарите, но е да. Ръководил мачовете. Така че имаш впечатление от него. Какво очакваш от 2015 година с екипа на белите? Ето така да го кажа. Не знам. Очаквам само положителни неща. Надявам се да играя. Надявам се да вземе повече победи и само нагоре. Славия има чужденци. Ти колко езика знаеш? Пет езика, мога да кажа. И в момента има дори французи. Се опитвам на френски да науча и вече знам около 10 изречения на френски, защото е близък до италиански и латински език. И не знам нещо, мисля, че ми се отдават езиците. Имам, може би, такова добър слух и много бързо запомням думите и така. Добре, ние знаме, че си студент. Там докъде стигна в Националната спортна академия? Завършваш ли? Завърших вече, мога да се похваля. Тази пауза, мога да кажа, че дойдех в Славия. Поне успях да си завърша училището, студентството. И ноември месец завърших и сега в феврали чакам дипломата. Т.е. може да проследим и твоето дипломиране в... Може да. Специално слово. Специално с футбол? Специално с футбол, да, треньор. Добре, след като вече си се замислил, имаш и образование, какво мислиш за своето бъдеще по-натам? Макар и да е рано, но все пак. За треньор не знам. Винаги, щом съм взел да ставам треньор, това съм завършил, живи, здрави, може да стане. Обаче мисля и за... Имам една земя в Сапарая Баня, която я организирам в момента да направя нещо тип като хотел или нещо от тази част. Защото имаме минерални бани и минерална вода, която е, мисля, че втората в Европа, 103 градуса минерална вода. И ще използвам това нещо, за да може би ще ми е в полза в бъдеще. Един буфон като дойде на гости, вече няма да има проблеми. А кой ти събираше подписите? Докато те нямаше, все пак индивидуален план. Това беше много, много трудно, защото когато идвах от Италия, веднага в НЕСА, още само спаяна вече и на другата съм в НЕСА, от 7 часа почвам подписи, събирам, някои учители не ме познават, замидат. Какво да кажа, много трудно, обаче радвам се, че успях. Кое ти беше най-трудно? Просто ме любопитно, защото и ученето, и когато си професионален футболист, е много трудно да се раздаваш на два фронта и да си на 100%. Целият период, от когато съм заминал за Италия, от тези 5-6 години, да кажем, ми беше много трудно, защото нямах дори един ден почивка. Само събота и неделя почивка и след това постоянно в Националната спортна академия. Добре, и за да те върнем на Славия, там в момента вратари са Георги Петков, Емил Петков. Как смяташ да се пребориш в конкуренция? Все пак си по-млад като възраст от тях двамата. Единият вече е със статут на помощник треньор, така поне миналата година, както самия той заяви. Как смяташ ще се получат нещата? Не знам. Което си научил? Смисъл, да. Проявявам всичко, което съм научил. Амбиция и, не знам, положителни неща. Ние доста неща казахме. Ти каза за какво си работил. Вече така, отборите ще знаят кои сте силните и кои слабите страни на вратата. Но да. Как ти се струва българското първенство? Водогорец успя да направи пробив. Когато ти беше в А-група, Левски, ЦСКА властваха в България. Да. Сега нещата се промениха. Литекс, с Водогорец. Самото ниво имам чувство, че леко е по-слабо от преди. Но за Водогорец съм силно впечатлен и казвам комплименти на момчета, че много добре се представиха в Шампионска лига. И само успехи пожелавам и на ЦСКА, и на Левски, и на Водогорец. Ето един Владо Стоянов, който така също лъкатушеше в кариерата си преди да премине в Водогорец. Сега вече и с статута на футболист на България за 2014 почти. Още не са... Поне гласовете са ясни за сега. Как така? Какъв съвет би дал към тези, които се занимават с вратарски пост, защото и от твоята кариера разбираме, че нещата са въпрос на шанс, въпрос кой е титулярният вратар, където отиваш. Да. И още нещата са много относителни.
Ми първо да поздравя Владо, дано го изберат за футболист на 2014-та. Какво да кажа, аз още не мога да кажа нищо. Според мен един по-възрастен вратар или треньор може да каже какво е. Боже, аз съм още млад, още нямам какво да кажа на някой вратар, който е по-опитен от мене. Сега се сещам, Фернандо Торес се завърна в Атлетико Мадрид. Не знам дали си гледал представането му. Наистина доста емоционално, пълен стадион. Ако правим аналогия, ти също се завръщаш в отбора, от който си тръгнал, за да дадеш и рестарт на кариерата си. Да. Изживял си представане на отбора и с Ювентус, ако не се лъжа, 2011 година с Антонио Конте. Да. Пред една огромна публика. Сега се връщаш в България, където феновете като че ли се оттеглиха от стадионите. Не е ли малко тъжно? Ми да, тъжно е, особено на Славия. Последните, не знам, може би 10 години хората не идват. Идват само на големите матчове и не знам, мога само да ги посъветвам, идвайте на матчове, защото така помагате и на нас. С вашето присъствие и ни мотивирате. Как възприемаш Славия, това, че отново емблемата ще... Може да направиш им призив като за финал към феновете на Славия, които също са епизодични в идването си на стадиона, но пък със сигурност гледат от малкия екран. Едно обръщение към тях за 2015 година и с това така да завършим... Еми, мога да кажа, че обичам Славия, на сърце ми е този отбор в България и ако и вие го обичате, идвайте на стадиона всеки път, не само на хубаво време и с силните отбори. Добре, благодаря ти, че беше нас гост. Желая ти успех през 2015 година и занапред и дано в Славия да се наложиш. Благодаря много.